Здравейте, скъпи приятели! Ние сме Minecraft, аз съм Assassin 01. Това са Black Bunny 526. Призак някакъв идиот, който се намеса при нас. Къв си тия? Как скаче? Как скаче? HD, това е новия... Да, това е новия... Защото предишния го хакнаха едни педали. Това е Fuck You PvP. Както виждате. Има евенти в 8 и в 10. Ай, питам се, ще го има в... Добре, ара тръгвам по това го биеме. Ара ще го бия с кирата, лад. То ма килна, бе, нубове! Да, бе, аз избегах. Ще го бия бързо. Fuck you! Fuck you! Това уби! Да не губиме. Пак да почваме да играем като хора. Да, значи, ще трябва да почваме, значи, по някакъв начин да си измъкнем от този спан. Извинете за това убийство. Еми, ара, аз си измъкна, аз имам пашанка. Абе, Алекс, стой там, аз си измъкна, идиот. На 500 купчета от спана вече мога да строиме, така че. Да, значи нещо сорт. Аз стигнах при една гора. Добре, нямаме тъпа при тебе. Аз някъде, ако ме виждаш, нещо ме пори. Ох, то диамантен няма го изход. Тъпаме. Аз съм шотнат. Алекс, къде си? При една гора, ясно. Добре, това е фризуар. Тъпани да дойдем при тебе. Ами, аз се тъпапнах при него. Ники, дай ми храна, имаш ли? Нямам, той ме би с храната, идиот. Значи, как можах да се... О, тази мята трябва да си вземе. Айде, бе, аре. Значи, не мога да чупа от нея. Ай, продължайте точите надолу, бе. Не, бе. Дайте сме на повърхността, като в миналия сервер си. Натрошиме дърво си направим замък. Абе, сега в началото не е, в началото под земята. Не, няма смисъл, ние по-хубаво да си направим отгоре къща, няма смисъл после. Аре, още 500 купчета да минеме. Да. Така че продължайте да траките. И аз ги минах, ей. Обаче... 500 купчета си минал. Минах би, бе, вече мога троши, бе. Той аз мога, бе, човек. Да. Стиляне, тук мога да се чупи. Да, верно. Ама аре, продължайте още надолу, вие удили сте, бе. Ама няма да се правим под земята, ей. Да, бе, мам. Абе, някой снима ли? Аре, идвай по мен, Алек, нещо към някъде надолу. А сега си снимаш ли? Да. Добре. Аре, продължайте някъде надолу. Ама що надолу? Дайте, нека... Абе, надолу, бе, Абе, ти утре си доспана да си направи къща, бе. Але колко си пъти те бати. Не, бе, казвам ти не под земята, а надолу, бягайте някъде. Аз тук намерих някаква къща. Да, намерих такова. Неща. Аз мерих пак крала, па какво? О, супер, намерих печки. Тъпа сте до мен. Абе, аз ще някъде надолу, бе, бате. О, намерих чест. Бързо тъпа се, бе. Ами, тъпаме. Искам я да вие коя в чест. Не го такойте. Много хубави неща. Да, кирки. Аре, бързо, Ники. Абе, имаш ли 3 дъма меча? Сега ще ви ги дам. Дай ме един, Ей, на мен един, ай. Спокойно, бе, спокойно. Ники, аре, тъпана, бе. Човек, аре, напиши тъпана. Добре, бе, човек, добре. Има още един чест. Оу! Какво има? Къде има? Дайте ми един меч, бе, лайна. Взимай си от този честа, бе. Взех си. Добре, кой няма меч? Фризлак, ела, на тебе ще дам. Кай бе, стой бе, аз тук има ли? Тук има лукове. Вземи меча. Така. Blackburn, ела да ви дам сега по една кирка, такава айрон. Ама аз имам. Аз нямам в мен. Ето вземи я. Добре, аре тръгваме да продължаваме някъде там надолу. Ами аре. Бях доста надолу, ама. То сръва... За всеки има по един лък, аз имам един лък в мене. Аз имам един лък. Аз имам 3 лъка в мене. И аз имам лък, ама имам и бутушки. Да, и аз имам... пръчки и такива. Аз имам дълма бутушки, значи имам 1, 2, 3 айрон, т.е. не айрон меча, а дъма меча, 2 златни меча, една дъма кирка, една броня и много неща. Не, една цяла броня. Дали тук мога да се бия? Не е баш цяла, е без нагръдник. Не можеш. Не можеш. Дайте тук някъде, бе, вижте какво хубаво место. Пустиня. Тук някъде надолу в пустинята, защото знам, че в пустинята по принцип много хора не ходят. Ама аз съм бучета, аз съм останал на 2 бучета. Тук ще е, да знаете. Тук може да се направим. Отивам до спалня и тогава. Донес храна. Донес си на нас храна, защото... Сасин! Тук ще я правя къщата. Аз знам дали за мен имам... Аз нямам никаква храна.
Ами там няма ли нещо кит? Аз си ги взех. И аз си ги взех и двата, аз не... Не, Warp Food или нещо този сорт. Проверете, моля ви. Трябва да оцелеме. Чак, сега ще Има, бе. О, има, аз нямам. Не, Алекс, стой при Ники. О, браво! Колко аз съм си седнал хулма, бе, човек. Хер, тук е бати лага удара пред тия крави. На мен пък не